Здрасти хора, добре дошли отново в моят YouTube канал. Ако не ме познавате и ме виждате за пръв път, аз съм Йоана и постам видеа на тема красота, мода, пътувания, лайфстайл. Ако това са неща, които интересуват и вас, може да се абонирате за канала ми. Също така да ме последвате в Instagram, където качвам всеки ден сторита, снимки, гейз аутфити, мини видеа с грим, как се правите косата. Въобще като цяло се движим в този вайб. В днешното видео ще ви покажа как създадох ето тази визия, която е супер effortless и ако си мислите, че аз така се събуждам. Не се събуждам така. След малко ще видите реалността. Тази визия отнема буквално 10 минути, ако изключим шит маската, която днес си сложих. Много е лесна, използвам супер малко продукти, а крайният резултат е, че изглеждате по-свежа, по-сияйна. Така че ако ви е интересно как с малко усилия и малко продукти може да постигнете визия сходна на тази, гледайте. Те използвам за днешната трансформация, ето тези неща. Косата ще се направя с това коланче от, как се казва, от халат. Ще си направя една шит маска, ще си сложа съвсем малко грим, супер минимално количество, фактор ще използвам, трябва ни два ластика за коса, огледало и да започваме. Ето с какво разполагаме преди да започнем и аз като всеки нормален човек. Сутрин съм като разплетена кошница и подпухнала. Вау, нехично. Ще започнем с косата, защото на нея ще трябва малко повече време. Това е една техника, изключително хай-енд техника, която видях в YouTube от американски ютубър. Не съм измислила аз. Ще използвам това коланче за халат. И ще си навия косата без термична обработка. Това е супер ефективно и готиното е, че където и да ходите, където и да пътувате, може да прилагате тази техника. Всичко, което ще направя е да сложа центъра на това нещо в центъра на главата ми. Вземам кичур и го навивам стегнато около колана. Ето, по този начин. Сега захващам още малко коса и отново навивам около коланчето и така докато, аз си разделих косата отпред на две части, и така докато свърши косата. И едната ни страна е готова. Сега ще направя абсолютно същото нещо. Всичко се случва на око. Ще направя също нещо и от тази страна. Така, няма проблем, че тук висят краища. Аз да не ми стърчат тия неща от тук, е просто да вържа тези две неща отзад. И ето как ще изглеждам през почти цялото видео, но не е чак толкова зле и действително ще видите, че дава резултат. Следващата стъпка, тъй като аз съм в момента на мини почивка за 2-3 дни и искам да се поглезя, ще си направя и една шит маска за допълнителна хидратация. Особено ситуация, когато сме повече на слънце, в басейни, е хубаво да се грижим за хидратацията на кожата си. Тази маска е с домат. Нещо интересно свързано с доматите е, че те съдържат естествена защита от UV лъчи, т.е. ако хапвате домати, това е една естествена превенция срещу вредните слънчеви лъчи. Има дори проучвания, които сочат, че хора, които консумират ежедневно така щедри порции домати, са 33% по-защитени от UV лъчите. А както знаете, те са основният ни враг, за да имаме млада и хубава кожа, така че трябва да сме защитени. Та затова реших и днеска да съм на домат. Лятото особено, хапвайте си домати на корем, защото това е допълнителна защита. Има и доста полезни свойства домата, освен тези свързани с кожата. Сега ще си сложа шит маската. Както ви казах и предния път, шит маските са напоени с серуми, които са с активни съставки. Друго, което правя, винаги си вземам остатъка от това, което остава в тъкчето и ползваме всичко, което има, декотето, врата,
И сега ще оставя шитмаската да стои около 15-20 минути. Не е желателно да я оставяте да изсъхва до напълна сухота върху лицето ви. Хубаво е да е леко влажна, когато я махате. Аз ще си почина малко, ще прочета нещо, ще си пусна YouTube видео. 15-20 минути, за да може серма да се абсорбира от кожата ми. И се връщам, за да продължим с следващите стъпки. Ето ме отново, минаха 15 минути. 15-20 и сега ще махна шит маската. И ще масажирам остатъка от продукта върху лицето си. Сега ще нанеса балсам за устни, този от Tropicana. Тези продукти са от последната PR пратка, която получих. Сега ще сложа UV защита, ползвам фактор 100+, всъщност ползвам този и след това ползвам този отгоре, който е 45+. You can never be too protected. Слънцето е враг номер 1, враг номер 2 е кофти lifestyle choices или нездравословно хранене. Разнасям по цялото лице, врат, декоте и уши. Така, когато нанасете фактор, трябва да го нанесете преди да се изложите пряко на слънчева светлина, т.е. поне 15-20 минути преди това трябва да сте си нанесли фактора на личицата. И пристъпваме към още слънцезащитен фактор. Ще използвам този продукт, който може би сте виждали, ако ме следвате в Instagram. Следващия продукт, който ще използвам, са тези капки на Бека Glow Silk Highlight Drop. Слагаме съвсем малко количество, ето тук на върха на скулите. След това с пръст просто разнасям по най-високата част на скулите, ето тук над веждата и под веждата. И дават наистина един много здравословен, сияен вид на кожата. Окей, преминаваме към малко руш. Ще използвам кремообразен руш на Fenty Beauty. Може да използвате всякакъв кремообразен руш, не е нужно да е на Fenty. Нанасям върху бузите и върху носа, ето тук по средата. И отново с пръст и с потупващи движения разнасям ружа. Пак от ружа ще сложа с пръст малко на горните клепачи и на устните. Сега ще нанеса малко спирала, може да използвате водоустойчива, ако предпочитате да използвате такава лятото и по почивки. Ще очертая устните с молив. Всички продукти, които ползвам, ще оставя долу в описание, очертавам. Като финална штриха към тази натурална визия ще сложа и малко глос за устни. Продуктите за устни на H&M са просто невероятни. Ползвам тяхно матово червило, което е супер близко като усещане до червилата на Николета Лозанова NL Beauty. Дори имат изходни цветове. Ако не сте ги пробвали, гласовете им за устни също са много хубави. Пробвала съм сенки и хайлайтер, които не ми харесаха, но продуктите за устни определено са попадени. Това е всичко от към грим. Всъщност самите продукти, които са грим, мисля, че са 3-4 продукта, не повече. Но на мен лично ми е абсолютно достатъчно. Аз просто съм човек, който много обича комфорта си. А сега дойде момента, в който ще си пусна косата, а то се е развързало. Стояла съм по този начин около час. Ефекта няма да е супер силен и траен, защото съм стояла прекалено кратко време. Но пак казвам, ако спите по този начин, ви гарантирам, че косата ви ще бъде на вълни 2-3 дни. Започваме да развиваме кичурите. И сега просто ще вкарам малко обем, като разделя косата с пръсти. Ето го и крайния резултат с минимални усилия. Действително са минимални, защото си навиете косата отнема около 6-7 минути. Грима също отнема много малко. Аз се поглезих днес една маска, затова ми отнема повече време. Мисля, че това наистина е една супер лесно постижима с малко продукти
приятна визия за дните, в които искаме да изглеждаме супер натурално, но все пак да сме сияйни и така по-симпатични за околните. Пробайте техниката с колана за халат. Ще видите, че работи. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Това е всичко от мен за днес. Чао и до другия път!